Здравейте YouTube, аз съм Франкмастер, това до мен е Sotkos.bs и сега снимаме в един сървър наречен, как се казваше? WitchMK и това му е спауна. Ето тук може да отидете на LARP правила, на LARP Free и на LARP Survival. Ето го LARP Free. Stone Free Items, Apple Key, дърво и Cobblestone. Има резиденции и сега ще ви покажа нашата къща. Това не е една, две, тая е неговата на дърво. Дето от дърво, тази е моята с дървото кабела. Тук ни е енчантинга, както и Айнвила. Има и един крафтинг. Това ни е пътя, аз го правих. И това са ни двата честа. Тук той купи някаква печка, дето постоянно гори. И това са ни айтемите за PvP. И неговите ги няма, защото сега той ги прави. Да, изчакайте малко. Да. Да, е така да не спалват. И сега нека да продължим. Това ни е като цяло, това беше неговия хом, това е моят. Ето го, вторият етаж, още не е завършен. И сега да преминем към съществената част на клипа. То само спални, така че ще си изключа чата. Ето. И това е томболата, която аз ще направя. Ще изтегля на 20 абоната аре. Full Diamond Set, Full меч, Full лопата, Full кирка и Full брадва. 32 легендарки, 4 стрелки, 4 спидки, 4 fire дистанки и 4 regeneration и 18 пържоли. И общо взето това е томболата. Надявам се да се запишете. Томболата ще я изтегля, когато събера 20 абоната и 30 лайка на клипа. За да се запишете трябва да лайкнете клипа първото, да напишете запис и вашия ник в играта и накрая да се сабскрайбнете. Надявам се клипът да ви е харесал и това беше от мен. Аз бях Франкмастер, това до мен е Sotkos.bs, където не се чува заради проблеми с програмата за снимане.